Притихнаха дворове, пусти са ниви, вятър разнася старини кривини. По камък и пръст, със стъпките тежки, народът преглъща години нелесни. Черна е нощта над родна земя, светулки са хората, бледа искра, но дълбоко в пръста, под болка и страх, се ражда отново забравен и глад. Годината помни клетвите стари, реки носят спомени, тихи пожари. По тези поля е писана чест, с кръв и с вяра, с болка и кръст. И днес ли ще мълчим, сведени пак, ще чакаме други да вдигнат байрак.